Така, във времето на коронавируса сме. Хората си седят вкъщи, четат, скучаят. И аз намерих време да разкажа, ако мога, за нещо, което отдавна знам. Аз нямам литературен талант и не мога да го опиша. Също нямам опит в излагането на всичкото това. Не съм блогър, но ще се опитам да разкажа с две думи и да направя опит за хипотеза, която може би други ще развият. За какво става дума? Смятам, че българските турци от североизтока, Добруджа и въобще класическото каре Силистра, Шумен, Варна и Русе е всъщност земята на прабългарите, плюс старопланинските проходи до Айтос, даже и по-на юг от Стара планина. Именно там живеят турци, които по никакъв начин не приличат нито на българи, нито на турци, чисто физически. Аз съм от Враца и се занимавам, или съм се занимавал с джудо в младите си години и бях на първите състезания шокиран от това как изглеждат тези турци, чисто физически, руси, синьоки, по нищо не приличащи на нас. И теориите, че са вземали в харемите си най-хубавите руси българки, нещо не ми се вписват, понеже другите българки не са такива. И това съответно се забравя с времето си и в младите години човек не си дава сметка за това. Но ето, намерих един документ и ще се опитам да го прочета на руски с неперфектно произношение. Академик Закиев. Вывод о том, что Болгарии, кипчаки, половцы, то есть куманите, говорили на одном и том же языке, подтверждается в сообщении Владимирского князя Всеволода. В 1183 году он направил киевскому князю Святославу следующее послание. «Отче и братья наши, все болгари, соседи наши, народ безбожный, суд и вельми богатый и сильный, ныне пришед по Волге оки, як уже и конми с великим войском и множе города разорили, людей бесчисленно пленили, которым я один противиться не могу. Половцы же призвать не хочу, ибо они с болгары язык и род один, крусив наш. Опасаюсь о них измены и ниже хочу, чтобы они на мою саблю пленников, набрав во вреду Руси и земли, усивались. Того рода прошу тебе, да пришли мне в помощь достаточное войско, сколько сам заблагорассудишь. Всеволоду мы обязаны верить, ибо он в такой отечественной политической обстановке не имел права ошибаться в языком единстве болгар и кипчаков, которые в этом регионе предоставляли мишары. Кроме всего этого, еще в XI веку Махмуд Кашгари, ученый лингвист, а не просто очевидец, твердо верил в обычную тюркоязычность булгаров, языке которой он не отмечает ни одного случая ротацизма. Такое разительное отличие, если бы оно существовало, не осталось бы незамеченным. Наоборот, Кашгари пишет о том, что в языке булгар применение звука 3 было обычным явлением. Така, да го обясним на български язик, за какво става дума. Един от князете на Русия, тогава необединена, Всеволод, иска помощ против волжските българи, но от друг княз. Но се му обяснява, че се бои да вземе куманите в помощ, защото те са един и същ народ с прабългарите. И тогава, в тия времена, може да се досетим, че това са били и един народ с нашите прабългари. Ние знаем каква е симбиозата между кумани и българи,
през цялото Второ българско царство. И много от династиите на Шишмановци, на Тертеровци, а и на Асеновци са от куманско потекло или подобно. Тоест прабългари и кумани са един народ. Кумани, прабългари и волжски българи. И тогава дайте да погледнем на североизток. Вижте битката при Върбишкия проход на Крум. Вижте Силистра, вижте Варна, вижте гагаузите нашите. Това е един народ, който чисто антропологически по никакъв начин не прилича на анадолските турци. А защо е така? Трябва да се помисли по този въпрос. Има много въпроси. После, ако кажем, че прабългарите са турци и тюрки, което е допустимо, се задават много други въпроси. Тоест, славянската писменост. Защо е славянска? Защо след покръстването Борис и изведнъж ставаме славяни от прабългари? И как един народ, който образува нацията, изведнъж се претопява? Това въпрос е задаван по много начини от много учени, но никой не му е отговорил. Аз смятам, че сме били дуалистична държава, както е дуалистичната монархия Австро-Унгария или Полско-Литовско княжество, в което по много причини византийците са направили така, че да се славянизират и християнизират славяните в лоното на източната православна църква. А какво е станало с прабългарите и защо? Не е ясно. А когато са дошли турците, явно сме се предали без бой. Ние не сме се били с тях. Покоряването на България е станало почти без бой. Не като при сърбите, не като при албанците, не като при румънците. Дори и гърците са били, ние не сме се били с тях. Може би има там нещо на Иван Шишпан около София и може би не на тях и може би славяните са били. Това са въпроси, на които смятам, че ако не трябва да се даде договор, трябва да се замислим върху тях. В по-нататъчните видеа ще се помъча да не са такива аматьорски и да дам повече информация по въпроса. Ако това ви интересува, кликайте и се абонирайте да имате достъп до по-нататъчна информация от мен. Благодаря ви.